А що правильно? Мама, скъпа и любима, с нищо на света не сравнима. Да сгреем с любовта си сърцата на нашите майки и днес от чисто сърце и прости думички да разкажем за мама. На нашата синя планета няма по-скъпа и близка от думата мама. Благодаря ти, мила мамо, за ласката и любовта, която си ми дала. Благодаря ти, че с търпение прощаваш и всичко. Тя с тебе е в радост и в мъка. Тя с тебе дори да си далеч и колко много топлина майчинска сърцето да се крие в нейните очи. Години и раздели, побързайте към нея, отешете я с прегръдка и благодарно се унете ръцете на жената си на мама. Разискам като мама, като не слиза в моето личице, защото съм с добро сърце. Алекс се наричам и много мама аз обичам. Камирка добра е, той го всеки знае, много я обичам, това така я наричам. Нея мустичка с топичка лъчичка, със светла очика, пелени коси, гушкаме се двама с моята мила мама. Всички ми казват, вече си голяма, а пък аз, повярвайте ми, не мога без мама. Не мога самичка аз да играя, не мога самичка дори да мечтая. С мама подреждам в детската стая, тя ми помага всичко да знае. Моето сърце е голямо, живея разна всеки ден. С поклон благодаря ти, мамо, и слепо тебе озарим. Дори с усмивката ти само усещам ласка на крило. Свеча благодаря ти, мамо, пред тебе с почет свел чело. На нашата земя голяма се всички красоти, най-хубава си, мамо, с най-милите черти. През всяка стъпка аз усещам, как ти ми даваш обичта. През всичко хубаво и свято научих вече за света. Благодаря ти, мамо, благодаря ти от сърце. Мамо, това е... Мамо. Мама, това е небето. Мама, това е щастие. Мама, това е ласка. Мама, това е доброта. Мама обича всички. Мама винаги ще те спаси. Мама ще прости. Мамо, бъди вечно жива.
че любовта ми е вселена. Мамо, бъди благословена. На този ден е традиция голяма, цвете да получи мамо. Ето види, че цветенце вземете, на мама с обич и целувка подарете. Имаш ти празник, обичана мамо, с цвете закитвате твоето дете засмяно. И ти желая да бъдеш щастлива, а моето сърце от радост прелива. А сега се, мамо, усмихни, празник имаш ти, този ден е ден на мама, най-прекрасният за мен. За това те поздравявам и ти пожелавам да си жива, да си здрава, да си винаги заспяна. Всеки, който живее, всеки, който може да обича, да мисли и да диша на белия свят, няма по-скъпа и близка от думата мама. За нас, нашите майки, сърцата и живота са си дали. Те за нас са наистина светици. Както вятърът шепне в дървото и унесено в сън, всяко птиче мълчи, тъй и мама вечер до мен шепне в леглото. Мамо, в твоя глас колко обич звучи. Бягай до страните, да си знаеш, що да стигне. Сценката, която ще видите, е една вечер дома. Ако се замислите, това е един урок, но вие не се обиждате, защото това е само една шега.
Отдавна не си се обаждала. Може би ще дойдеш да се видим. Какво говориш? Купила си блузка? Такъв красив цвят. Страхотно, думи нямам. И обувки си купила. На висок ток. Как ми се иска и аз да си купя такива. Какво правя ли? Имам да пера, да чистя, вечеря да приготвя. Мамо, може ли да си поиграем? Почакай сега. Не ми причи. Помоли татко си. Миме, как си, приятелко? Може скоро да се видим с теб. До скоро. Мамо, може ли да се поразходим? Почакай сега. Имам да пера, да готвя. Помоли татко си. Аз нямам свободно време. Имам много работа. Тате, отвера поиграем на топка. Почакай, малкият ми. Трябва да прочета всички реклами. Утре вечер ще поиграем на това. Тате, по-добре да поиграем на матч. Почакай, ти отидето се разходиш. Днес става ти интересен матч. Трябва да го гледам. Нали вече съм спортист? Утре вечер ще поиграем. Аз имам много работа. Помоли твоята сестра да поиграете. Дари, може да нарисуваш самолет? Хайде да поиграем заедно. Нямам нито минута свободна. Днес трябва да отида в института, а и вчера мои приятели ме поканиха тази вечер на кино. Какво да правя сам? Не му се иска нито да чете, нито да играе, нито да лежи. Погледнете детето, как да порате, като му е скучно. И рисувайте, четете и малкият ще порасне. А на вас това ще ви помогне.
Мама, това е небето. И всички заедно. Ние целуваме вашите топли десници, от които сме взели сила и хляб. Поклон пред тебе, мамо, благодарим ви от сърце. Ние ви обичаме, обичайте ни вие. Мама, това е небето. Не го казахме. Колко дена се? Да, всички имат една. Сега да покажа сколько. Това как? Как